Отново у нас и отново агресия на пътя. Изнервен шофьор нападна и натруши с бухалка градски автобус в Пловдив. Случаят се размина без пострадали. Но какво предизвика агресията, разказва Благой Бекриев. Нападението станало късно с нощи пред очите на десетки изплашени пътници. Автобусът пътувал по оживения булевард Македония и бил засечен от БМВ. Шофьорът на колата слязал и нападнал водача на рейса. Агресивен почна да вика, да псува, използвайки най-лични епитети, няма да ви ги цитирам, просто е ужасно. Заплаха за саморазправа, излез вънка или отвори на плената, причукам да те прибия. Заплюга в лицето, изхрачи му се. Какво искаш, бебуку, какво си ми запресвяткал, излез тук, ще те отрепа, ще те очиста. След като не успял да влезе в рейса, шофьорът на колата изкарал бухалка и с няколко удара разбил вратата на автобуса. Изплашен водачът на рейса успял да натисне паник бутона и веднага пристигнал патрул на частна охранителна фирма, която задържала нападателя. За щастие, никой не е пострадал. Агресивният шофьор обяснил, че рейсът му засякал пътя. Той мен засече. Аз се движа по път с предимство. По време на екшена в автобуса имало петима пътници, които са изплашили и веднага поискали да слязат. Шокирани са, притеснени и всеки гледаше да се прибере. Шофьорът на БМВ-то е на 42 години. В колата е пътувал със съпругата и малкото си дете. От полицията съобщиха, че нападателят е криминално проявен. Задържан е в първо РПУ и срещу него образувано бързо производство за хулиганство. Еми щетите, ще търсим по съдебен път. Трябва да бъдем по-толерант един към друг. Това е. Това автобус все пак превозва пътници. А докато виждате, леките автомобили, как карат, каква скорост. От автобусната фирма се оплакаха, че този вид нападение на техни шофьори напоследък стават ежедневие. За новините на Нова, Благой Бекриев.